Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме The Forest и започваме с началото на края. Защото днес ще се запътим към пещерата, която ще ни отведе към края на играта. Преди това обаче трябва да взема някои неща, като този армър, така вземам. Както виждате имам само 5 от него. Реално даже не съм си го запълнил. Аз исках да си го запълня и след което да си взема още с мен, за да имам повече. Но разбрах, че ако чакам просто канибалите или ги търся, ще изгубя много време, понеже играх сигурно 1 час и става адски бавно, затова знам, че когато тръгна натам, там ще срещна канибали, ще мога да си събера и да. Така, чайте сега. Искам си взема тия кенчета. Взимам фул кенчета. Проблем. Отново нямам храна. Какво да кажа? Така, тия стават за ядене все още, но нямам снахчета, което е проблем. Все тази, предния път тръгнах без снахчета, така. Молотовки моля се направя още, ами не. Както виждате, направил съм си и експлозиви, сега ще ги направя и стики. Така. Кой не съм таковал? Е, този много трудно се маркира. Те са се скупчили. Добре, друго какво ми трябва? Да взема още лекарства. Канибали! О! Те се сетиха да дойдат! Йес! Така! Супер! Чакайте са! Чакайте! Добре, това е заредено. Оу! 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 Не! Не! И вържи, дебелак! Как е възможно? И вържи, дебелак, играта се побърка! Как е възможно да дойдат? Така, ето че стигнахме. Както виждате, и армърът ми в момента е някъде около 1/3 от цялото. Но не целият ми е с кокали, а именно повечето ми е с лизард скинове. Освен това съм си взел още 6 кокала. Наял съм се и да. Ами, да слизаме и да видим какво ще се случи. Така, часовници, да, те ще ми трябва задължително, за да си направя бомби. Само не знам дали... имам. Добре, да си направим. Ето така, опа, грешка. Бум. Си направим и направо... Е така, да ги залепим. Штрак, штрак. Бум. Еми, ние сме готови. Така. Пътят надолу ще бъде доста дълъг и доста труден. Но аз пък за това няма да се предам. Добре, да събера тия парички и... Олиле, вержи! Край! Как може в самото начало да има вержи? Добре. Знаете, за него трябва да използвам лъка обаче, защото иначе ще си бере лайката. Така, трябва да го бия от тук това вержи. Сляза ли долу? Няма да е добре. Ще ме разкъса. Твърде силни са. За жалост нямам как да извадя сега фенерчето за разсветия. Че много от вас казаха, че е тъмно. Ако ви е тъмно, вижте дали яркостта на монитора ви е намалена, защото ако е намалена, няма как да видите нещо. Така, колко ли стрелища са ми нужни, за да го убия това вержи? Мисля, че по принцип с 2-3 умираше. Но това в момента е на хард и да. Може би ще ми отнеме малко повече. А, не падам! Холеле, мале! Бях ли паднал, бях загинал, 100%. Точно ще ми свали цялата кръв сигурно. Опа, има и канибали обаче долу. Така, прицелвам се, бум! Така, айде умирай, вержи. Не си взех динамити, имам само 2, което не ми харесва. Тя не че вержито може да умре лесно с динамити. Но си ги пазя за по-нататъчните. Сега аз можете в началото. Това да не умря, бе. Аха, умрява е друг път. Чайте да не бързам да слизам, трябва да съм сигурен, че умряло.
Канибалчетата дебнат обаче. Чайте да хвърля един флеер. Имам 10. Така. Е, то толкова осветява, че няма що. По-скоро даже ми пречи чак. Къде изчезнаха, бе? Вержи! Това чудо няма умиране, аз какво да направя? Още в началото изпитвам трудности. Пък да не говоря като мина по-натам. Мисля, че имаш и дебелак, но там има как да се мине. Стрелата се запали без дори да съм я палнал. Бум! Е? Колко още ще живееш? Няма ли да пукнеш най-накрая? Я. Не виждам. Живо е! Това никак не ми харесва. Никак не ми харесва, че стрелите ми... Мале. Доста стрели похарчих. Аз нямам идея на колко кръв е. Щеш де яко, ако имаше хелтбар. Не мислите ли? Така в момента мога да си шибам, и като гледам той не умира. Не си ми намерника обаче. Не виждам! Не те виждам, брат. Покажи се. Ма сериозно не го виждам. Аха, ето го. Пум! Аз вече се отчаивам. Това май няма да умре. Не! Йес! То умря! Най-накрая! Уху! Дайте сега да вдигнем купон. Вержи умря. Файнали! Искам да хвърля едно за канибалчета, обаче не виждам. Ей, не го запалих. Добре. Ами за тях вече трябва да слизам. Ох! Ох, това са обаче тия малумните канибалчета, дето не спират да тичат. Не! Той ме удари по най-дебилния начин и ми свали почти целият армор. Добре, брат Пит почина. Ох, как ми сваляш кръв през... What? Тия са най-долните същества. Ах! Така. Време е да се екипирам. Дум-дум-дум-дум-дум. Штрак-штрак-штрак-штрак. Така. Добрата новина е, че вече имаме някакъв достъп. А именно, вержито умря. Да си събера стреличките. Така, колко събрах? Ехе, събрах ги почти всички. Супер. Това също е доста добра новина. Че си имам стреличките. Така. Ами. Да продължаваме. Уау! Не знаех, че това мога да чупи това. Така. И то сумря. Добре. Бум! Няма ли е по-лесно с братвата? Я да пробваме. Не? Още малко. Але, тука сега е най-напрегнатото. Ето го! Голямата дупка! Долу ще става боя. Добре. Натам имаше нещо, но... реално не ме интересува. Ние сме... Чакайте да видя сега, имаше ли някъде натам? Още път.
Мисля, че не. Да, това е нашият път. Готови или не? Аз идвам. Никак не ми си идвам. За жалост. Но няма какво да се прави. Знаете. О, имаме някакъв артефакт. Ако мога да го прочета, ще е много хубаво. Някакъв ордър. Така. О! Боядисваме се. Супер. Четка. Намерих четка. Имаме едно кокълче. Добре. Да продължаваме. Надолу. Право към смъртта. Това въже като змия ми се видя чак. Още нещо. Хикс. Е, късно е за този хикс. Така. Ние сме още надолу. Трябва да стигнем чак до дъното. Алеле. What? Абе, я чакайте малко. Аз не си спомням да... дойде толкова лесно предния път. А, не, чакайте, добре, не е дъното това. Ах, помислих си, че съм на дъното, викам си какво стана, да не обърках мината. Така, сега тук трябва да играя Climbing Axe. И предния път нещо не успях да го закача като хората. Добре, ето сега всичко е под контрол. Така, преминаваме от среща и готово! Алеле! Нали знаете, че сега ако изгубя повечето си от нещата за войната, трябва да се върна да презареждам. Виждате колко много път имам догоре. Така. Сега имам опция право надолу, която ще му отведе ето там. И там има кокали и някакви други неща. Истинският път е на там, така че аз не мисля да губя време, а направо да се захващам с преминаването на този трап. Ето така. И вече май ще ударим на дъно. Не знам. Сега ще видим. Спускаме! Да. Водата се чува доста по-силно. О-оу. Добре дошли! Така. Ето сега тук почва лошата част. Помните ли ги тия огради? Те вещаят финал. А той е канибал, вещае смърт. Айде умри, бе! Бум! Добре, загина. Имаме проблем, ние сме гладни. Но за мой късмет си взехме снакчета отгоре и в момента сме рефюнати. Така. Тук има много лоши бебета. От които трябва да се пазя много, защото свалят кръвта доста. Уау! Ето ги. Започнаха да атакуват. Само не знам как бебе може да атакува, но... това е The Forest. Така. Добихме всички бебета. Сега ще ме вкарат да затвора. За насилие над новородени. Така, глави. Тук е толкова тихо, че чак опасно тихо. Уоу! Да. Това е. Тук няма какво да си губя времето да отивам. Пък и има вержи там. Ой, две вержита! Стойте си там. Ай, аз започнах да замръзвам. Ти баш ли ме? Толкова ли студен от тук? Чайте си направим един basic fire малко, да се стоплим. Аз си правих палатка тук. Така. Малко да стоплим обстановката. Даже няма да е зле да отида... ох, чайте малко се стопля обаче. Няма да е зле да отида да взема ония канибал, за да си направи още малко армор. Ще бъде добра идея.
Така. Добре, вече се спостоплих. Айде, айде, айде. Готово. Чайца. Фенерчето. И... Ай! Защо бе? Защо замръзвам? Паси, колко е студено тук? Чайте, къде ми пишеше това? Infected. Find a way to heal. Аз съм инфектиран. Ами сега как съм? Може би заради това ми е толкова студено? Армара, пишете ми уж на 100%. Студено ми е. Добре. Аз обаче си изхарчих алоето. Това не е добре. Мога да го изям това. Не ми уж съм направил медицина, но още ми пише, че съм инфектиран. Я да видим. Ако изям още едно. И? Оп! Инфектът съм. Кво са? Ще започна да замръзвам на две крачки ли? Това е Air Tankче. Аз имам 4, то това е лимита. Напрегнах се. Така. Чакайте сега да си маркирам. Не. Всъщност да, може и с това да си маркирам. То няма значение. Да си маркирам аз пътя за наобратно, защото ще взема да се изгубя много яко. Така. Welcome! Задъра. Може ли да ми дойде тук обаче? Там на ваша територия не искам много да се бия. Айде. Мац. Айде да е страхливци, елате! Айде, елате! Проблемът е, че ти атакуват от две страни, като са така разпръснати и... Ох! Мразя ви! Опитах се да... Ударя силно, ама... Ето виждате! Бия по един от другия скача. Е, сами дойде. Така, той е вече на края на живота си. Давай, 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 регендвай. Ой! Тос пък! Не искам да си свалям армора за глупости. При това, че мога да ви убия без проблеми. Той е умря. Пойдете. Така, и този погина. Сега. Това, което ще направя е... Ето тук, понеже имах Campfire. Къде беше, бе? Ето го. Ще си направя още армор, който трябва да ми помогне допълнително. Чакай са. Така, ето теб. Сега и теб да взема. Абе, мисля, че ще се справя. Макар и на харти сам би трябвало да се справя. Така. Пум. Ето пък така не мога да горя двама. Добре, да ще изчакам. Не бързам за никъде.
Това е развалено. Добре, ще ям снакшчето. Давай, давай. Печи се. Чакай да си извадя това. Оф. Давай. Друго, какво пропускам аз? Мога да си направя още такива стрелички. Опа. Така. Готово. Бомба сме. Стой са теб да те сложа. Си направи армор. Пум. Качваме го все по-нагоре. Никога не съм бил с толкова много. Друго какво мога да си направя? Чакайте са. Още стрелички имахме, дето не сме направили. Така. И да. Мисля, че си имаме всичко друго. Тие имаме 4, батерии имаме. Оу! На 3% ми е добре да го презаредим тогава. Ето така. Сега е по-добре. Готови сме и с това. Правим още един армор. Опа. Обаче не ми стигат кокалите. Сериозно? Колко имам? 5? Как за един кокал? Тия дропат различи. О, фак. Добре. Еми, няма да ми стигне един за жалост. Продължаваме напред. Да видим. Аз на правилната ли посока тръгнах? Нещо се съмнявам. Чува, малко бърках пътя. Аз не си спомням да беше така. О, ето го! Това е! Една от финалните стаи. Където трябваше да има вержи. Но не го виждам. Добре, трябва да съм много внимателен. Та имаше май някакви артефакти пак. Или стая беше. Вержи! Hello, my beautiful friend. Така. Ами. Знаете ли какво? Чакайте. Трябва да се кача на високо. Искам да си пазя експлозивите за финалния бос. Онова момиченцето, защото... Там вече ще бъде сериозна битка. И не мисля да си ги изразходвам за едно тъпо вержи, така че дайте да го убием пак така. Ще го оцеля ли? О, право в целта. О, това са две вержита. О, е са си брал лайката. Как може да има две вержита? Их, това е голям проблем. Добре, тук хубавото, че ми е близо. Мога да го цепя яко, право в типата. Така ще си дръпна и второто вержи и ще го убия. Проблема е, че огладнявам. А нямам храна. Това е лошо. Добре. Ще измислим нещо. Аз тук дори мога да си дръпна стрелите. Вау. Умира, бе. Бастун. Уау! Това откачи тотално. Чак ще чупи такова. И как се викаха? Ох, забравих ми името. Това по география се учи. Така. Колко стрелях вече? Леле, 5-6 стрелих някъде. Добре, че има някакви такива помощни скалички с глупости, дето да се качвам, защото ако трябваше да се бия, това нещо щеше да умете просто. А за финалния бос спомните как беше. Аз на изито се затрудних. Добре, умря. Имам ли стрели? Имам. Направо да подхвана това вержи, да не слизам, защото... Не, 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 не. Пум! Ай, пропуснах.
Не. Добро, цели го. Дали ще ме види? Добре, видя ме. Уоу! Мамо! О, това ги гаси. Какво си ти бе ти, да не си водно някакво, а? А? Някакво ново вържи. Ай, не. Това да не заобиколи от другата. Вържи! Къде си? О! Как се кава? Леле, Мари, стой тук! Стой! Това е нещо побъркано, вержи! Ей! О! Това да не... Мале... Това е нещо доста по-откачено от предното. Предното си стоя мирно тук, шибах си го. Това обаче не ми се дава. Абе, та скала да не се топи нещо. А не, това е вода просто. Умря ли? Аха, умряло си, ама трънки си умряло. Чакай. Почнах да огладнявам. Мале, паника. Гладен съм, бия се свержи. Не мога да мръдна от тука. Скоро трябва да приключи. Ох. Три вержите убивам за един епизод. Това е нещо, дето не се случва всеки ден. Така. Май, трябваше да си направя повече стрели. Леле, аз го накичих цялото. Колко изразходвах? 6 стрели имам! О-оу! Това не ми харесвам. Аз съм близо до края на своите амуниции. Бум. О, добре. И са... Гледайте, какво става. Така. Добре, всички ли ги взех? Почти всички, 23 стрели имам. 23 стрели, а при това, че имам още вержите да бия. Така. Добре, да проверим сега какво имаше тук. Да се надявам, че ще бъде храна, защото спешно се нуждая. Ау. Грешка. Малко съм далеч от храната. Така, не знам какво да правя, май трябва да се връщам. Е, това не беше ли снакче? Добре, взехме снакче. Ето така. Еми, пичове! Знаете ли какво ще направя аз? Ето тук. Ще си направя сейф на играта. Така, чакайте сега. Да, такъв шелтър трябва да бъде. Ето тук ще си направя сейф на играта. Дали ще ми стигнат обаче пръчките? А-оу. Някъде трябваше да има още пръчки, май ако не се лъжа. Ако не ги бях изхарчил. Оу, не. Оу, не. Няма пръчки. А-оу. И това ако го щупя? Няма чупане. И сега какво трябва да се връщам? Не мога да си направя сейфа тук ли бе? Ааа, не! Еми добре, пичове, аз сега ще се върна, пък вие няма да го видите, понеже това ще отнеме доста време. Та надявам се този клип да ви е харесал, ако е така много харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бро, че гледахте. Бай-бай!